юни е. 140 години ни делят от деня на Ботевата гибел. 2 юни е. Един народ затихва в минути на мълчание и слуша сърцето си, за да открие в него гласове и образи на хилядите синове на този народ, които в години на изпитание, водени от Ботевата любов и жертвоготовност, се борят за свободата на своето отечество. Това каза в словото си Галина Младенова, директор на професионалната гимназия по механотехника, електроника, телекомуникации и транспорт Христо Ботев Шумен. Въплатил изконните черти на своите велики предшественици, Христо Ботев понася в душата си всички мъки, страдания и надежди на поробена България. С подвиг и песен той обезсмъртява и своя път, и пътя на народа български. Оттам, от дебрите на Врачанския Балкан, където пада поетът Войвода, започва един друг живот, който носи голямото име безсмъртие. С върха на гениалното си перо и с острието на воеводската си сабя, на необятния фон на самата вселена, Христо Ботев изсече своя пророчески завет. Тос, който падне в бой за свобода, той не умира. На днешната дата ние почитаме не само Ботев, но и паметта на всички българи, загинали в името на националното и социалното освобождение и на обединението на българската нация. Венци и цветя пред паметника на загиналите във войните шуменци бяха поднесени от името на кмета на община Шумен Любомир Христов, народните представители Ралица Тодорова и професор Стефан Желев, областния управител Донка Иванова, общинския съвет, съюзи, обществени организации, политически партии, културни и образователни институции, ведомства и граждани.